Ей! Аре, батко. Смятам да оставим всичко на съдбата. Оня отгоре всичко вижда. Рано или късно ще се връща. Виж. Ей! Ай сега! Димчо! Нали ми каза да направя? Ето правя! Ей! Come on! Имало едно време момчета, измикарската чета нямат мозък, отварят пуските за пакета за сафета. Единият бил тарикат, другия бил някаква машина, няма проблеми, ще се оправим с вас до година. Че точно на мен ще направите такова нещо, през умни ми мина киф лъчи с номерата ви от детската градина. Похвалете се, кажете как ме изгърбихте пак, обаче не, аз бачкам като общак. Колелото се върти, наркотици и пари, днеска аз, утре ти, в други ден майка ти. И нека цяла ванна знае колко сте долни. Изядахте ли 20 хапа да носа, а сте доволни. Пожелавам ви цял живот дано да сте болни. Съдбата мене не гони, не аз настъпвам перони. Всичко се връща, който много пие повръща. Измекяр, някой ден ще останеш и без къща, без образование, без никой грам внимание да ти обръща. Така като гледам направо ми се повръща. Ама няма проблеми, по принцип сме авери. По-трудно е да простиш, отколкото да отмъстиш. Въобще не ми тежиш, вечер дано спокойно спиш. За мене ти си ниш, то просто предното е едно, което настъпах по улицата съвсем случайно. Ама нали знаеш, той е на късмет, той е на пари. На мене ми е хладно, а на тебе чак ти пари. Що точно на мен сте избрали да се правите на газари? Злоупотребяваш добротата ми, възползваш се от слепотата ми, но знай, че не можеш да избягаш от съдбата си. Каквото ти е писано, няма как, ще си го сърваш някой ден и вие ще го получите. Всеки се намира майстора. Не съм аз той, който ще го връща. Аз не връщам, батко. Аз не правя глупости, не се замесвам. Защото ще стане един безкрайен кръг. Аз да връщам на вас, и да връщате на мен, няма смисъл. Аз съм сигурен, че... Виж, не съм единствен аз, който се преебали сигурно. Тъй, че... очаквайте го. Отляво, отдясно, отгоре, отдолу. Само ви казвам, нали сте ме вери. Не искам нещо да ви се случи. Въобще не ме бе пари като вестници, батко. Пиши ги черни, пиши ги тъмни. И аз съм махайте.